Здравейте хора, вие сте с Дани и Яни, аз съм Яни и днес ще правим бимбузо чалендж с Кики от Кики и Рики и с Даниел Гджелов. Това са бомбонките. Ето ги бомбонките, малко са, в пластмасова чаша, защото от кутията е много трудно. И така, ще ядем от всичките бомбони, ще ги пробваме и след това ще имаме по 2 бонуса, ако останат, или по един. И така, нека да започваме. Кой ще е първия бомбон? Първият бомбон, аре, кафяв ще е първия. Ай, кафяв да взема това. Оп. Ето, кафяв е бомбон. Така, кафяв. Или кучешка храна, или шоколадов пудинг. На здраве. Да, ай на здраве. Шоколадов пудинг. И моят е шоколадов пудинг. Гати вкусното. Елото. И моето е шоколад. Шоколадовия пудинг е най-хубав. Не, най-хубав. Тути фрути е най-хубав. Аз съм от синия. Ай, окей. Синето е или паста за зъби, или боровинка май беше. Или синя боровинка. Да. Ето. Ме чакайте, готвен. Отидете на канала на Даниел Гджелов и на Кики и Рики. Имаше там Jelly Belly Challenge, ама този чалендж е по-хубав. Здраве. Това е хубав. Моята е паста за зъби. Моето. Мале, това май е по-хубаво от ментата на Jelly Belly, бе. Добре, са какво? Ай, са оранжевото. Не, оранжевото за накрая ще го запазим. Защо? Защото аз така казвам. Добре. Сега това къв е. Това май беше. Чакай много. И така. Следващия къв ще е. Ето е. Изчакайте. Това къв е. Изчакайте да видя. Лимон или трава? Не, това е или круша, или сопол. О, да, вярно. На здраве. На здраве. Супол! Моето е... И моето е сополче. Ще го видим. Хора, аз плюнах супола, както и Кики. Както и Кики го плюна. И аз го плюнах. Добре, аре, гълтай. Не съм го плюнал. Брат ми е филмар, да знаете. Имаме си един филмар. Ма тук майче няма развалено яйце. Има. Ай, давай, по-бързо. Добре, следващия е или миризливи чорапи, или тути фрути. Ще съм готова. Аре, давай по-бързо. Глътна ли го? Браво, имаше едно. Аре, следващия е или миризливи чорапи, или тути фрути. Са чорапите да ги гълтам ли или да ги повръщам? Еми, те са много гадни, аз съм ги ял. Не се памня. Ай, на здраве. Здраве. Моля ти се тути фрути. Моето е тути фрути. Факъл. О, колко е яко тути фрутито. Моето е миризливи чорапи. Дъхни. Тути фрути палас нагоре. Хаштаг тути фрути. Аре, са от кокоси и това. Кокоси мокри кърпи. Това е белто ли? Да. Има ли Не такъв, не такъв. Е той. Ай. Здраве. Кокос. Моето е Много кокос. хубав. Освежи ми устата малко от тези тути фрути. Мале, кокос. И моето е кокос. Кокос, сега се представям, че съм на един шезлонг на плажа на Хавайта и някакви ми танцуват. Казах ви, че е филмар. Ренди Ортън, Ама виж го, то е само един. Може ли такова нещо? Ама аре, и Яни ще го изяде. Или лимон, или прясно косена трева. Давай. Ай, давай. Кики, това от Jelly Belly ли са? Не. Трева, ама... Хубава. Хубаво е да знам. Хубава е травата. Не съм я пробвал. Добре, аре са, ето този. Или
развалено яйце или пуканки с масло. Е този. Е този. Да, на мен е един така. Е този. Ай на здраве. Не. Той е, той е. Аз съм чул, че разваленото яйце е много гадно. Да, знам. Да. Аре. Моята майя е пуканки с масло. Отровни са. Я дъхни. На мен Дай, е хубаво. кажи ми какво е. Яйце, нали? Да. На мен е хубаво. Значи ти е пуканки. Да. Кора, на мен ми е пуканки с масло. Аре, бе, защо няма вода? Ми ти си късна хляба. Абе, защо няма вода, бе? Мале, Яни за са не е изпил нито едно. Аз просто... Я ни е филма. Добре, са ни остана или повръщано, или праскова. Да, Това е най-гадно. и още. Аре, има за всеки... Ето. Това не е само. Да, това е само. Ай, после всеки ще тегли. Чакай, ма. Да, това е. Я ти Ай, гледам на ли? здраве. Леко, бе. Ай, на здраве. Моля ти се, Връщаме не. или праскова. Господи, помилуй. Повърстано. Моето... И моето е повръщано. Моята беше повърстано. Няма да го повърна. Аз се чува да ми да го плюна. Хора, имаме си един филмар и това е Яни. Така... Повръщано... Дано. Чакай да се върна за вода. Ще стопираме за малко. Още не съм го Като за финал, ето го, всеки си избира по един бомбон. Аре, аз ще взема ето е. Или миризливи чорапи, или тути фрути. Аз ще взема ето. защото съм гаден, ще взема синята. Аз ето. На Даниел Гаджелов е или кучка храна, или шоколадов пуник. Моите е или миризливи чорапи и тути фрути, а на Яни е или синя боровинка, или паста за зъби, малко да му освежи устата. Аз се разбрах това, защото от повръщането Не взимай. паста за зъби е толкова яка. Моето е миризливи чорапи. Моето е кучешка храна. Инте кучешка храна е хубава. Я чакай. Я! Хубаво е. Добре, аре, аз ще взема един син да ми освежи устата. Хора, Синя боровинка. Много хубава. ай хора, това ще е всичко за този клип. Дайте палец нагоре, абонирайте се за каналът ми, абонирайте се за неговия канал и за неговия канал. И до скоро!